Здравейте! Току-що посетих уиски дестилерията в Бруш и беше затворена. Обаче, за мой късмет, отпред имаше едно младо момче, където правеше снимки на последните им 2 бутилки, които са изкарали, и каза, че е затворена от, може би, от 1 година или нещо такова. Не съм сигурен. И попитах дали мога да си купа някоя бутилка. И момчето много приветливо ме покани. За втори път я посещавам, беше преди около година и половина-2 миналото посещение. Дадаха ми да помириша новите им 2 бутилки, направо бяха меко и леко казано нещо уникално. Помирисах още 3-4 различни техни произведения на изкуството. Слави им се едно от най-добрите дестилерии в името. Им се слави, че са една от най-добрите дестилерии в Белгия. Казах му, че съм колекционер. Предложи ми 3 бутилки и ето аз си я взех. Да кажа, ценичките никак не са им ефтини, започват от 100 евро на литър. Това нещо го взех за 85 евро и е половинка. 58,6 градуса е. Бяха супер учтиви и помолих ги да направя едно видео на всичките бутилки, които имат. С удоволствие ме приветстваха. Дадоха ми тестър от същото уиски. И също ме почерпиха 3 кликчета с ядки. Много съм доволен от посещението. Беше уникално. Пожелавам ви приятен, хубав ден. Приятно. Благодаря ви за гледането. Всичко най-хубаво. Чао, чао!